Колекцията показва развитието през годините на големия живописец, художествен критик и обществен деец Панайот Тодоров, известен повече с артистичния си псевдоним Сирак Скитник. Тръгва се от ранните творби като Канал Фонтанка. Запомняща и портрета на съпругата на художника Олга. Пълната си зрялост Сирак Скитник достига през 30-те години и така до гръцкия цикъл, който е връх в изкуството му. Празник, така определя досега на варненската публика до творчеството на големия живописец, изкуствоведът Румен Серафимов. Според него, картините на Сирак Скитник не се показват често. Малко известни остават и моменти от неговата биография. Ражда се в Сливен, учи в духовната семинария в София. След това обаче се случва нещо много важно за него. Той отива в Санкт-Петербург 1908-1912 година. В тези 4 години той се образова в Санкт-Петербург в едно частно художествено училище на Елизавета Званцева, не в държавните академии, където обучението е по-традиционно, малко по-архаично, а в едно ново, по-модерно художествено училище, където преподават големи личности. За сетен път се убеждаваме, че между двете световни войни не сме имали такъв живописец с толкова вдъхновена и интелигентна четка, е мнението на специалистите. Въпреки че на пръв поглед картините на Сирак Скитник изглеждат тъмни и приглушени, те излъчват един особен аристократизъм.